По първата точка, която беше обхваната във форум икономика, т.е. съфинансиране, т.е. един културен продукт, в случая аз говоря за фестивал, който е абсолютно безплатен. Смисъла на съфинансирането е заложен в по-голямата част от проектната дейност, както в Европа, така и в Щатите. Основно той дава устойчивост. В смисъл, това е една от думите, които Жорго не спомена. Устойчивост, че нещо може да продължи през годините. То може да продължи през годините, ако достатъчно добре се самовглежда и самооценява. Ние приложихме един механизъм, който е, така мога да кажа, иновативен за България. Създадохме един фонд, благодарение на община Пловдив и на Фондация Америка за България, който се разпределя по изключително либерален принцип между участниците. Тоест всеки участник кандидатства въз основа на критерии, които ние сме заложили като много важни за самия фестивал. Критерии като образователен аспект, като икономическа устойчивост, критерии като интерактивност на самия проект и така нататък. Оценява до каква степен този проект е интересен за публиката или не е интересен за публиката, до каква степен той е интересен за Пловдив или не е интересен за Пловдив. От тая гледна точка бих искал да помислите, когато давате вашите предложения, не само как трябва макроекономически и макроорганизационно да се случват културните събития, а как да бъдат управлявани според вас те вътрешно. Така че да бъдат достатъчно прозрачни, така че да дават най-добри резултати. Било то дали говорим за галерия, дали говорим за фестивал или говорим за културни индустрии. Когато говорим за култура и за туризъм, е много важно според мен да правим правилната релация. Не туризма прави културата. В България до голяма степен се налага през годините едно объркване, че един туристически град лесно може да стане културен посредством фестивал. Добрият културен продукт може да доведе туристите, но само ако има определени критерии като съдържание, като добра прозрачност, като устойчивост икономическа през годините. Тоест, културата е на първо място, след това говорим за туризъм. Как се формира до голяма степен бюджета, да кажем, в Виена бях чел за един много интересен модел. Бизнес камерата на града решава, че е много важно да се инвестира в творчески индустрии. На местно ниво решава да направят един фонд, който финансира в 5 годишен срок културни индустрии в града. Но това реално не е публичен бюджет от данъци на хората. В смисъл, това е инвестиция на конкретните големи икономически играчи в града, които решават, че е много важно да се инвестира в това. Но това не е филантропия. То е базирано на много големи изследвания, че ако в Виена, да кажем, инвестираш 1000 евро в даден културен продукт, културна индустрия би имал възвръщаемост еди колко си процента за еди колко си години. Тоест, това е рационална инвестиция. Във връзка с бюджет, как участва бизнеса? За мен това е много важно. Мисля, кой бизнес се интересува от култура и защо го прави. Дали е чисто имиджово, дали е филантропски, дали е... В смисъл, какви са подбудите. Това е въпрос на много сериозни изследвания, които или аз не съм видял, или в България към момента не съм чел.